Здравейте, аз съм Стефан Лов, диджей съм от повече от 23 години. Любовта към музиката, диджейнга, ходенето по клубове, слушането на качествена музика, социализирането, всичко това ме е накарало да се занимавам с тази прекрасна професия. Тя не е професия, тя е мисия. И до ден днешен този наркотик продължава да владее душата ми. Музиката, която ме инспирира да бъда диджей, това винаги е била електронната сцена, в частност хаус музиката. Но съм изключителен почитател на диско, буги и фънки саунда, които са направили моето лице като артист за толкова години. Даже може да се усети това нещо и в продукциите, които имам в момента с моят много добър приятел Боян Ангел, с който имаме нашият проект Код 02 и издаваме музика. В първата част на курса, която вода аз, изучаваме основно битматчинг техниката, основите на миксирането, учиме се какво е силно първо време, започваме от първо време на парче, минаваме през силно първо време, продължаваме с силно първо време, пак продължаваме с силно първо време, не спираме да случим какво е силно първо време, защото това е основата на миксирането, на правилното миксиране. И изцяло гледам да предам своят опит за много плавен, елегантен, нежен микс, който трябва да се прави в този стил музика, който аз преподавам с него, т.е. диско и хаус, за да може тези хора, които минат първата част на курса, да са подготвени за това, което предстои във втората част на курса при моя приятел Пепи. Сега ще ви покажа основната техника за смесване на две парчета, които са с различен BPM. Ще го направя на живо без слушалки, за да чуеме така нареченото притупване на двете парчета и как леко по лека в рамките на някакво време ще ги изравна и ще върват вече двете заедно. Сега ще ви покажа един микс тип транзиция, който е необичайен бит в бит, ами ще бъде брейк в брейк на два любими мои клубни бенгера. Thank you.
Обикновено най-голямата трудност е винаги човек да се пребори със себе си на първо място. Тоест, човек идва, това е нещо различно, което до сега не е правил. Въпросът е човек да се отдаде. Винаги казвам, отпуснете се и слушайте музиката. Музиката казва абсолютно всичко. Музиката е начин на изразяване. Когато се научим да я пускаме вече правилно, от тук нататък, няма да има никакъв проблем с комуникацията въобще, като артисти, като хора, като диджей, като каквото решим.